И здравейте YouTube, аз съм LordSphere и снимаме от нашата къща с Raptor ZZ. И това е нашата къща. Ето го и Raptor ZZ. Обърди се, бе, глупак. Стига мамби, бе. Стига мамби. И това е нашето, почти наша хол. Но защо затвори пътя към хола? Не има затваря, човек. И ето ги айтеми. Какво? Бях ти оставил голд! Бях ти оставил голд, за да... Мале! Значи никой не са ни ограбили. Добре, че имам да пише китове. И... Чакай сега. Бати купи тази protection, едно protection бе по-добре. Извинете. Ела така. Чакай, брат, бе. Добре, значи няма да спочиш подаръка. Давай, бай, толкова много искаш. За тебе. Нали си ми най-добрия приятел? Що казваш? После не гледай клипа, да знаеш. Не го гледай. Моя или твоя? Моят. Защо? Така. Тя ела долу да покажеш твоя ултар, който аз бях направил. Ами добре, отвори ми, защото така. Си нещо много харен. Отваря и изпри. Ето го. Ето ултара, който Raptor ZZ би го направи. Тук трябваше да има огънче, ама той изгаси за жалост. И да, но ако някой не знае, на истинското ми име е Владимир. Не е нужно да го кажеш, но не знаеш. Добре, значи това не е компютъра, това е моята стая. Ти защо си сложил компютъра да разбера? Не съм! Добре, както и да е. Да, и така. Така. Имаме ли? Чакай. А къде са ни книгите? Къде да знам. Няма книгите. Аз си хвърлях книги. Къде бяха тия, не знам нищо. Така, трябва да ми сточваме. Тук няма книги. Нямаме сточване. Имаме сточване. Нямаме книги. Браво, голяма работа. Днес има евент. От колко часа? От 7. Опа, так. И така. Да моля си ми бях някъде. Да, защо? Да, не мога да пиша команди заради битката. Не можеш. Излезахме от битка отдавна. Добре, както и да е. Имаме вълна. Имам оранжева вълна, ако ти трябва. Само не видях. Но тук преди беше трудното ни. Бях направил втора стая. Аз бях направил всичко това. Но се оказа, че не е било в нашия фекшън и умря. Стаята, за жалост. Току-що се сетих едно нещо. Какво? Ела да видиш. Щом ти извикам, ела да видиш. Чакай малко. Така. Чакай. Това. Имал съм по-положен. Не ги хъч. Да идвам ли? Не. Добре. Да съм казал, идвай. Брат, бе, махни се. Махам се, бе. Аз отивам да търся кол. Не дей почва пак да разказваш тая тъпата история. Каква посъра? Дето кол айран. Не можах нещо да схвана идея. Дето ония път копахме и аз само тъптах има ли кол, има ли айран. Добре,
Брат, тихо си проваляш какво. Бам се. Изобщо не знам за какво говориш. Отново да го добавя. Така. Аз го добавя, отивам... Фак! Чакай, направи бе. Фак! Умира майка му! Умря в хлава. Нали? А? Да. Хи. Между другото вече можеш да отидеш и да видиш. Добре, след 5 секунди съм в къщата, де. Ма първо ще отида да си взема айтамите. Не, ти си горели. Виж, рейпа стая. Нали тук ми беше стаята? Не стана. Така. Аз ще хода да покопам. Ама вече в стая мина няма нищо да брат. Ние сме експлорирали всяко едно малко местенце. Разбираш? Няма какво... Ето ги! Айтамите ми! Къде? Взех си ги вече. Къде си? При къщата. Ето ме. Отък ти къде си бил умрял? Ела. Ти си излезнал от лавата и си ходил. Ей тука. Ей там. Ей там. Ама 2 демича са такова. 2 айтама са ми умряли. Защо ме убиваш? Аз имам меч. Дай ли да се местим вече от тази пещера или да направим друго хома или да знам по-всичко ми писна. Де я знам. И вече сме експлорирали абсолютно всичко, брат. Добре, аз пише спавам и почнем да е... да, ще след малко ще ми излезам битка. Ще ходя да експлорирам нови места. Ами ние на повърхността ще ходим ли? Къде? На повърхността. Къде? Аз отивам да търся неща и ако те интересува, идвай с мене. Кой пак ме замени, бе? Да, извинете за това. Не го ли разбра, че не мога, Брат, почва нов клип. Що? Когато ми караш Майнкрафт и изведнъж клипа ми спря да се снима. Но ти още снимаш, така че... Аз намерих такова, не е резиденция. Да, не е резиденция. Супер! И е къща. Не къща, ама нещо като къща, само че... Знаеш какво? Трябва